Какво може родителя да промени в състоянието, походката на детето си, когато има вродени деформации? Много. Първото нещо е, ако на време разбере и забележи изобщо самата деформация. Сега ще говорим за една деформация, която е вследствие на позицията на плода в майката. Много често самите кръченца са повити навътре към центъра на тежестта и се получава такъв тип деформации, наречени метатарзус адуктус. Самите детски кости са все още невкостени, хрущялчета. И тогава имаме власт на това да помогнем на децата, те да имат хубави стъпала, да прехвърлят правилно тежестта, да имат хубава походка. Ако вашето дете, неговото стъпало е изкривено, като в този и този случай, обърнете се към специалист, ортопед, детски, за да ви насочи към кинезитерапевт, за да ви предложи метод, който може да оправите стъпалото на своето дете.